Към настоящия момент в лечебните заведения са осигурени всички необходими предпазни мерки, като лични предпазни облекла, като костюми, като маски. Разбира се, те са в едно по-ограничено количество, но все пак са раздадени в звената, където се извършва съответна диагностика и лечение на такива пациенти. По отношение на медикаменти, които трябва да бъдат използвани за лечението на тези пациенти, също са налични. Консумативи по отношение на спринцовки и всичко останало също е в складовете на болницата и по клиниките раздадено. Създадена е съответната организация по отношение на графици, брой работещи лекари, брой сестри и почти 2/3 от болницата е пусната в годишен платен отпуск, така че са осигурени екипи на разположение на домашен адрес по този начин и се намалява риска от разпространението на една такава инфекция. За снощния случай, това е пациент, който е пред в клиниката по ендокринология на 25-ти, в тежко състояние по отношение на захарен диабет. Установена е двустранна пневмония, на базата на която е проведено изследване, тъй като пациента попада по всички клинични параметри за необходимост от изследване с real-time PCR реакция за определение на коронавирус носителство. Доказано е наличието на коронавируса. Пациентът е транспортиран в 10:30, т.е. 22:30 в инфекциозна клиника с спазването на всички епидемиологични мерки. Целият екип на клиниката, който е бил контактен, днес ще бъде изследван и късния следобед, може би към 19, резултатите ще бъдат налични. Екипа остава на домашна карантина 14 дни, независимо от крайния резултат на изследването. Другите пациенти остават на лечение в клиниката до приключването на времевия интервал за лечение. Няма да бъдат връщани болни с осложнения от диабет или съпътстващи други заболявания, които ще бъдат докарани или които ще постъпят в болницата. Те ще бъдат пренасочени към хоспитализация в други клиники и отделения при създадена съответна организация. Такава е създадена преди повече от 3 седмици. Така че пациенти не смятам и нямаме основания да се притесняваме, че има разпространение на коронавирус в лечебното заведение. В инфекциозна клиника сградата е на 2 етажа, тя е разделена съответно на 2 сектора. В сектора, където се очаква да постъпят пациенти с коронавирус, той е съвсем отделен. Всеки пациент разполага със собствена баня и туалетна. Извършва дезинфекция по указан ред и начин и съответно продължителност на експозицията във всяка една от стаите по коридорите на болницата. Осигурен е отделен рентген, който е за докарването на пациенти в тежко състояние чрез екипите на ЦСМП на територията на спешно приемно отделение с отделна зала за оценка и изследване. Така че организацията, която е създадена, смятам, че е на необходимото ниво по отношение на посрещането на какъвто и да е пациент на територията на болницата. При необходимост е създадена допълнителна организация за разкриването на допълнителни легла, но се надявам, че до там няма да стигне.